Една съседка каза: бам, пробвам го. Видях във Фейсбук: бам, пробвам го. И резултатът е един такъв никакъв. Прекрасна, много по-лесно ще ти се получи, ако следваш структурирана тренировъчна програма, която е създадена за определени резултати. И ако подкрепиш с едно хранене с обикновени продукти и не се чудиш какво да сготвя всеки ден, тогава резултатите се получават много по-бързо и с лекота. Да, възможно е да влизаш във форма с лекота и бързо, ако следваш структурирана тренировъчна програма, подкрепена с хранене от моето онлайн фитнес студио и ако избереш програмата за конкретни резултати. В момента можеш да вземеш моето онлайн фитнес студио с 50% намаление на всички планове на 3, 6 и 12 месечен план. Това е най-голямото намаление, което правя за годината. Само веднъж годината го правя. 50% намаление на моето онлайн фитнес студио, където имаш тренировки, хранене. Мен като личен твой треньор изпълнявам цялата тренировка с теб от началото до края. Не ти казвам прави 10 повторения така и след това да спре видеото. Напротив, изпълнявам всичките 10 повторения с теб. Имаме Facebook група, в която се подкрепяме. Там сме общност от жени, които искаме да се развиваме, които споделяме общи проблеми. Знаеш какво е, примерно, днеска не ми се тренира, не ми се яде това. Дойдеш, споделиш по-женски, ние те подкрепим, кажем и той на мен ми се случва и нещата тогава се получават с лекота, когато са споделени. Затова общността да те повдигне, когато се чувстваш ниско долу. Аз съм Руми, онлайн фитнес треньор, тренирам вкъщи повече от 15 години, поддържам форма само с домашни тренировки, на 48 години се чувствам в чудесна форма. Ела в моето онлайн фитнес студио сега на най-добрата цена, която мога да ти предложа с 50% намаление. Чакам те!